Здравейте хора, добре дошли отново в каналът ми. Аз съм Илко. Всеки вторник е гейминга, а всяка неделя е топ класация. Следващата неделя пак ще има топ класация. Вече когато правя топ класация ще ви излизат на снимките. Предишната топ класация, предната топ класация, да. Излиза се картинки, да, разбира се, тук не става тази игра. Ще играем една на терор игра, която се нарича Dino Terror. Тази игра е известна с техните динозаври. Да, тук ни казват какъв език да си изберем. Select language. Spanish. Има тук пише на испански, английски. Има на португалски само, на италиански, на български няма, на английски и на испански. Ако искате испански, лайкнете видеото. Ако искате английски, се абонирайте. Ако искате португалски, шернете видеото. И ако искате накрая италиански, пишете в коментарите. Ще изберем English. New Game. Между другото, следващите игри ще са на втора част на тази игра. Тази игра има три части. После след това можем да играем Фантасма, няма никой. Сафари. Тук има само един велосираптор. След това тук има Руби, някакъв друг велосираптор. Края Survive Руби. Ще започна първо с нормалният велосираптор. Следващата част ще бъдат двамата с Руби. Но за сега този. Почваме. Tap to Continue. Тази игра е малко трудничка. Nightmare ли избрахме направо така. Ще ви обясня играта. Първо да се затворим в шкафче. Тук имаме три нощи като в играта Грани. Трябва да оцелеем и трябва да намерим картите. Има blue карта, синя карта, червена карта, жълта карта и зелена карта. Има черна карта също. И най-важната карта от всички карти е security картата, на която пише код. Чакайте. Чувате ли стъпките? На велосираптора. Това е динозавър. Ето го. Чувам го. Тихо. Чухте ли? Много ме е страх. Вижте тук какво пише. Добре, тип. Be quiet. He hears a very ding. Keep in mind that if you drop object on the floor, it creates sounds. Мале, трябва да мълчим, не трябва да издаваме звуци. Велосирапторът иначе не чува. Hide under beds or in cabinets. Можем да се скрием в кабинетите и можем да се скрием под леглата. Велосирапторите там не могат да ни намерят. Табита! Просто видяхте ли го? Ето го. Тук. Видяхте ли кървавите стъпки? Видяхте ли кръста? Видяхте ли? Мале, много страшната си игра. Тук е security картата. Велосирапторът ни гони. Не трябва и да бягате, но аз в момента като пълен идиот бягам. Велосирапторът не чува, но просто трябва да му избягам. Избягахме. Така. Тук какво има? Това е червена карта. Тук тесковчези. Черна карта. Знам за какво да я използваме.
първо отключваме пушката. Да стреляме велосирапторът. Тук не знам защо е така, че е червен страшен коридора. Това е само първа част, хора, на тази игра. Това е шотгън. Хоп. Оглеждайте се. Не. Оцели го! Видяхте ли, оцели го? Аха, така че се пада. Виж какво правя върху тебе. Кеса върху те. Сера върху те. Чакайте, тук някъде беше. Това е зелена карта. Security картата трябва да е другаде. Майчина, тук беше security картата. Тя е много важна. Но първо на първо ще ни трябва. Имаме един патрон. О, Боже Господи. Ето, можем да се скрием. Велосирапторът не може да ни намери. Имаме само един патрон. Събудил се. 35 секунди може да лежи на земята, след като го застреляме. Ето е security картата. Така, първо отиваме за най-лесни карти, именно червената карта, която е нагоре. Ще я вземем в замяна на пушката. И оттам взимаме пулсове. Не точно пулсове. Чакайте го застрелям и то слуя. По-точно идваме тук в тази стая и вижте какво намираме. Тук намираме сината карта. То сме видя. Когато чуете страшната музичка, това означава, че той ви гони. В момента той видя аз къде отивам. Ако се скриете пред велосираптора в леглото или в някое шкафче, то велосирапторите принципно са много умни животни. Той ще знае къде сте. Чакай тук. Видяхте ли го? Ето го, Blue Fools. Тези фулсове, които видяхте на екраните ви, те ни помагат да отключим една врата, с която можем да избягаме от тази лаборатория. Разказа, че имало и някакви учени, не съм бил само аз. Искали сме да върнем динозаврите, но нещо се е объркало с технологията. Станала е Мирно. Станала е някаква енергия. Видяхте ли велосираптора? И велосирапторите са оживили и са убили учените и аз съм последният от тях. И трябва да взимам... Имам само зелен, червен, жълт и син фулс, както и с картите е така. Помощ ни намират листовки с пушка. Ако искате, можем да направим втори епизод на тази игра. Той нали? Чухте ли музичката страшната? Ето го тъпите му мръсни крака. Майка ти не ти реже ногтите, бе. Ето. Само трябва да отидем ето до там. Вижте какво правим сега. Тихичко. То се връща. Чухте ли как реве? Търси ме за храна. Още не съм умрял, между другото.
Чакайте, ма идва насам. Моля ви, мръзна ми с 3 абоната да си да. Моля ви, направете ги 1000 абоната вече в този канал. Абонирайте се, харесайте видеото, споделяйте. Наистина така ще ме подкрепите. И ходим най-сетне, като пълните хулигани. Опа, отиваме за жълтата карта. И ако го видим сега, такова ще му забия в муцуната, че ще го запомни за винаги. Тук. What? Пушката ми шотгън го прави тук, вера. Узия идва. Чакайте. Той чу всичко. Той чу всичко. Чу той. Море. Не. Live slap. Той направо разкърти. Каза, че ще му разбивам муцуната на този. Чакайте. Чуват се гласове, тъпи отвънка. Какви са тези? Абе, не спират да говорят на циганските сути хора в махлата. Ето го този. Мирно. Чуват се тъпи гласове отвънка. Не мога да разбера защо викат тези хора певат. Не мога да разбера. Не мога да разбера, моля ви. Сестра ми идва. Намалете си телефона, защото идва чудовище. Затвори! Мръзна ми от нея. Наистина не искате да сте на мое място. Аре бе, Земи, аз така да ти правя, като си имаш видеа, бе. За твоята тъпарея. Ето го. Не ме намери. С газа вижте как ходи. С газа си този велосираптор назаде навсякъде ходи. Така. Шотгъна не го ли оставихме последно до security картата? Така. Идваме тук. Моля, намалете си звука. Нямам вече патрони. Ела тук. Не мога да... Ужас! Това е зелена карта. Трябва ми security. Чакайте, нямам патрони. Велосираптора се е събудил. Но явно с пушка вече не ми трябва. Вече явно само ще бягаме от велосирапторът. Изхъбих си двата патрона. Фак! Да, но поне... Горе-долу е добре. Малко да се затворим тук в червената гадна светлина.
Ето го то слуя. Мале, ако бяха двама велосираптори или 5. Мале, аз едва с един се оправям, бе. Ето го тъпят ми шуткан, за където за нищо не става. Код. Wait now, shit. Oh shit, really. Oh shit, fucking. Oh shit. Shit. Маля, направо не знам вече къде да ходя, къде да не ходя. Бъркан съм. Не знам къде е security картата, но ще я намерим с вас. Първо да вземем това. Ако велосирапторът ни гони, да знаете, че вие сте със скоростта на неговата скорост, но в реалния живот, разбира се, не е така, защото в реалния живот са класовете семейство и не мога да съм видео от тях. Да. Намалете се звука, моля ви, не искам да чувате тези тъпи гласове. Това за зелената карта. На нас не трябва жълт, yellow. Така, ето тук идваме. Къде? Чугат ми на врата майка ми, защото съм затворен тук. Затворен съм, да знаете, защото снимам видео, а при нас е аларма и не може просто така да няма аларма. Предполагам, че всяко семейство някой път може да вдига аларма. Това е нормално. Всяко семейство е такова. Съжалявам, ако чувате обидни думи, майка му става. Не искам да ви ги приказвам. Остави ме да живея, бе. Поне взехме жълтия фус. Тук малите с коридор са много объркващи, бе. Shit. Fuck you, bitch. Oh shit. Oh shit. Остана хора само green картата и security картата. Това са нещата, които останаха да намерим. Разбира се, security картата е много важна. Това отиваме към нея. Тук ти сега. Тук не ти трябва да сходи. Аха, той не ме видя. Ти не ме видя, ще даде има в устата да те има. Не, той ще чуй сега. Свен да седа тук, лекна и той така предполагам, че няма да ме чуе. Само искам да не му чувам гадните стъпки. Той отиде в друга стая. Бързо. Security карта. Мале хора, видеото става много напечено. Тук стават много големи битки за велосираптора. Hey, stop right there. Видяхте ли магазина това? Акото! Така отиваме, взимаме теста от security картата, гледаме колко е кодът, правим кода и
Слагаме кода в оригиналната врата. Опашката. Опашката. Ето го. Тихо. Смишешки стъпки. Смишешки. Наистина, хора, всяко видео, което правя с вас е много забавно за мен. С то си отиде. Така. 3, 2, 1. Затвори. Мале, умрял човек. Тук има системи. 2, 9, 9, 7. Чакайте да се скрием Велосираптора. Значи, запомняме 2, 9, 9, 7. Аз забравям много бързо, затова пишете в коментарите, че забравям много бързо. Някой път пише 14, 23, колко там пиша. Но помним, че 2, 9, 9, 7. Така. Оп. Намалете звука си. Намалете звука си. Моля, намалете звука си. Скъде се тук? Клас. Велосирапторът няма да ме намери. Боже, всяко видео на терасата. Наистина, когато съм сам, трябва да правя видеята, защото мале, видяхте ли го? Да, кот съм беше. Ето го, тръгна си. Така, чува се гласът на бабе. Намалете, ако обичате, наистина, но се абонирайте. Ако ви е много скучно видеото, превъртете видеото до край, за да видите какво ще е бягството от къщата на Big Brother. Две, 9, 9, 7. Голям съм умник. Направо голям умник. Направо видяхте ли го? Намалете звука си, моля ви, бе. Нищо не мога да направя ново видео. Чухте ли гласа на тази? Чухте ли гласа, бе? Чухте ли, бе? Бра. Така. Ей, че ми омръзнал тези хора, бе. Ех, бе. Сигурно вие няма да се говорите така на семейството. Просто ми омръзна да снимам видеа. Не ме интересува да съм сам, да не съм сам. До нас има други хора, пак се чува. Омръзва ми да чувам тук гласове. Сега ще видите след видеото кой ще ги направя аз. Ще видите аз кой ще ги направя. След играта, разбира се. След играта. Мале, още малко говоря, приключваме играта. Много екстремно. Охо. Ето. Да ти иба мамата, да ти иба Велосираптор. Ето и тебе. Левана тука. Ела тука, бе, бате. Ела тука, бе, как? Ти отиваш, бе, бате. Не мога да разбира доста Велосираптор. Да, ето тука. Готово, избягахме.
Не, то стива на там, бе, омръзна ми от тях, да вика, бе, омръзна ми, бе, какво искат от мене, бе, какво, бе, много вика и тъсудата ми сестра, бе, много вика, бе, мърсливата. Мръсна долна, мръсна ми от нея, мръсна ми. Мръсна ми от тях, едно видео, нормално не мога да снимам тук. Добре, ето го и финала. Моля ви, издържете. Остават по-малко от 1 минута и от 2 минути. Да, разбира се, той е тук. Наистина тебе да те ебава в устата, той Велоцирапtor. Ти си черен и си грозен, много си умен. И си много хитър, между другото. Най-хитър динозавър от всички във филмите е Индоминуса, но най-хитър наистина в реалния живот е Спинозавъра в реалния живот. Така. Опа. Илко е на терасата. Давайте. Тръгваме си. Чао хора, това беше от мене видеото. Довиждане. Довиждане хора, това беше от мене. Омръзни ме от моето семейство, избягахме. Това беше всичко от мен. Велоцирапторът ти последи. Това беше всичко от мен. Довиждане. Очаквайте топ класацията.